Хотелският комплекс Замъка Интер е разположен в град Омуртаг, на ниските проходи на Стара планина, Котлинския и Върбишкия, в близост до старите български столици Плиска и Преслав, на кръстовището София-Варна и Русе-Свиленград. Хубавата панорамна гледка от стаите на комплекс Замъка Интер включва и една от забележителностите на района – открития музей на авиацията и космонавтиката. Нестандартно е архитектурното решение на комплекса и напълно оправдава наименованието му. Хотелската част на комплекс Замъка Интер е представена от единични и двойни стаи и апартаменти с общ капацитет 32 места. Всички стаи са съвременно обзаведени и съчетават комфорт и уют. Оборудването им отговаря на изискванията за висок клас хотел, самостоятелна елегантна баня, централно отопление, сателитна телевизия, телефон, радио, мини-бар. Може да разчитате на индивидуален сейф на рецепцията, на обмяна на валута, детска площадка, на гараж и денонощно охраняем паркинг. Стилно и класически е обзаведен и ресторанта на комплекс Замъка Интер. Тук ви очаква богато меню от българската кухня, не липсват и ястия и специалитети от европейската. Богата е и енотеката на ресторанта, качествени червени и бели вина и реномирани маркови напитки. Ресторантът е подходящ за провеждане на всякакви семейни и бизнес тържества. В комплекса има условия за провеждане на делови събития, работни срещи, конференции, семинари, презентации. Приятни минути може да прекарате и в лоби-бара на комплекса на чаша ароматно кафе, разхладителна напитка или екзотичен коктейл. В летните месеци комплекс Замъка Интер предоставя на своите гости басейн с открита градина и барбекю. Тук също условията са удачни за провеждане на семейни и бизнес тържества, разбира се, в по-топлите месеци на годината. Към комплекса са и близките бензиностанция и газстанция. Хотелският комплекс Замъка Интер град Омуртаг – едно истинско туристическо предизвикателство.